Ето и още една книжка от поредицата на Азбърн за книжки с звуци. Тази е за коледната приказка. Winter Wonderland. Или коледна, прекрасна, чудна земя. Тези за коледа ще стават все по-актуални, като приближаваме вече декември. И ето сега да видите тази книжка, за какво става въпрос. Вижте каква е шарена. Като картичка коледна. И първо се появяват птичките, които чурликат. Ето, чуйте. Така, после звук от спускаща се шиня. Така, навсякъде има изрезки за пипане, дупчици. Така, след което се чува камбанения звън. Ето. Изобщо идеята да се пресъздаде коледа с всичките и присъщи звуци. Така, къде беше тук сега? Ето тук. Оркестъра как свири. След което звънчетата на еленчетата се чуват. Ето, снежинки насякъде. После ще чуете язовеца, как върви във снега. Така, тук огънят. Чувате? Птичките отново. Има съвсем малко текст, който да ви помогне да обясните звуците, но вие може да си говорите за каквото си поискате. Има много материал за разговори. Така, ето тук коледните песни. Защото по всеки един звук може да говорите на детето, да му разказвате истории и да го запознавате с традициите покрай Коледа. И накрая фойерверки. Честита Коледа на всички! И така, това е книжката, ако прецените. Тази, ако ви харесва, тук се включва и изключва. Има още много от тази поредица. Аз имам само тези трите. Тази и другите две, които ви показах. За градината и за гората. Стори ми се, че тия са най-така добри, но има и други. Мисля, има в джунглата, нощни звуци и разни други. Така, каквото ви харесва. Това е.